Не се разказват приказки наопаки. Ламята никога не връща златни ябълки. Животът е това, което е. Защо да си задаваме въпроси? Повече черен, отколкото бял, по-уморен, но не по-помадрял, по-любопитен от всякога. Питам, враг ли е времето? Всяка секунда в живота е дар, не с часовник и не с календар. Той се измерва с минутите, споделени с друг. Жив си ти само в минутите, споделени с друг. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който има свое място там. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който обича. Вярвам в чудеса. Много видял, ала малко разбрал, много препъва, но никога спрял. И слава Богу, все същото